Здравей хора, аз съм Пустиняка, сме на леста и продължаваме там, където спряхме. Нямам. Аз съсетих нещо, чекай. Какво? С преобработено дърво. Да, Твоето мани го преобработвай. добре. Лама. Маня бе, маня. Малка. Аз я видях. Как бе? И така. И сложим прозорци. Как? Беги оттам. Дай бе. И? Сега как? Така и тук прозорци. Да, тук ще са прозорци. Добре. Ще да взема стъкло. Телещо салами. Не само нашето, то е пълно. Или то много високо. Пах ти. Тук ли? То така трябва да е. Че я взема малко храна, че. Лама. 2 лами. Паки. Ах, леле. Направили сме го отвътре. Ще направо взем целия шулкър бокс. Напряги отвънка. Ако отвънка ще е по-готино май. Да бе, аз отвънка мислех, че е. Взем направо печката и айде. Гледай да вземеш това. Коя? Там дървото. Кое дърво? Преобработено. То къде е в печката? За какво в печката? Какво ще прави в печката? Не взех всичко бе. Не бе, тук при мен е. Внимавай. Аз трябва да направя, ти ще правиш там него. Чакайте го само. Аз им с тако обработено дърво, ти го дам. Не дай, аз ще правя това, ти ще правиш основите. Обработен. Ще се потреш направо. Тревър за санд. Тук нема ли бе? Ай за газта. Газ на реката. Аз не трябваше да слизам бе. Това ще... Колко купчета беше високо долу? Колко купчета беше високо? Не знам. Не брои ли? Не. Трябва да слизам. Ай, с другата страна скача. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Значи горе ще е 6. 5 бе, 5 си. 6? Що? О, да, 5. Едно, 2, 3, 4, 5. Но. 2. 5. Знаеш кое ако става? Но се ще ви. Да, аз па не виждам де. $35 цента, ще видим дали ще стигне. Там много. Трябва да взема леглата там. А? Взема леглата там. Къде? Сега няма да се местим само на лево надесно. Леглата ще взема. Леглата. Или майко, как ще падна бе. Ще го видим бе. Това отвътре. 15%. Колко? 15. Вътре, да? Внимай. Зомби. Да.
Умре. Да, бе. Нали скачах? Ух, май ма гони цяла Ти си дружина. ми щупил леглото и сях. Ма ти си близко, бе. Поне съм си Гледай мен колко дружина зомбите. Скелет. Да ги спрели. Сапри, че не може, бе. Ух, малко педофилче, малко. Не мога да ги спра сега. Трябва да търпаме тук едно педофилче. Ух, Пак умирам. от какво? Скелет пак ще да умра. Тук, бе. Настройки. Бързо мирна, бе. Ти знаеш, че настройките май не работят. Как ба, бе? Ти ли умираш? Да. Не работят. Не работят. Как ще не работят? Не работят. Оти! Не работят. Лекай, бързо лекай. Лекай на леглото. Не работят. И що? Не знам. Бързо, че там момците, бързо. О, мисако спра. Изфърли ме. Але, човек! Гей, много готино. Ще го направим 5 нагоре. Чули? Добре. Тъм, че няма как. Аз само нарочно така за малко. Ще го туря на пода, влезем. Сега ще виж. Щупи там и сега ти си знаеш. Няма да питам, ти си знаеш. Не ще знаеш. Прозорци има ли, бе, да видя? Тук съм горе. Еле, мах сяката. Докато съм горе. Прозорци няма. Тук са 3. Две, 3, 4. Ами са, бе, баба ти. Пет. Башка ти те. А, не, трябва да е повече от 5. Чакай сега. 4, 5. Там трябва да е. Хики тя. Ева, тъпите, красиви. Тук. Да, това место, какво да го направим? Къде? Тук. Между Чакай. тия мога да сложим. Ще сложим цимент. Може да сложим. Цимент. Такъв, къде още не е намокрен. Баба. Чакай. Няма хубави цветове. Чакай. Той па не у мен. Коя? Това. За малко камък. Тук ще бъде голям прозорец. Ще бъде голям прозорец. Не, че ще го правим пъти. Чакай, бе, след това трябва да се мане. Седеш. Как ще го манеш, бе? Седеш, да. Да, така е, да. Сега. Нещо не е обработено. 3 секунди. 3 Горе. секунди. Нема стигнеш.